Здравейте хора, това съм аз от Фапенчик и заснемам видео. Пак съм на море. Обещах ви да не снимам, но не съм на плажа. Ще се качвам на бънджито. Чакай да видя дали ще го хвана. Ако го хващам, това е чудесно. Ще се качвам на бънджи. Сега, критиката ми може не е толкова хубава, но понеже е тъмно и за това. Може да виждате един блясък. Просто то е за да ме освети, защото не се виждам, нали? И това видео е само днес, повече няма. Няма че ги спирам, не. Просто няма повече. И ето го влакчето, вижте го. Чака, чу. Ето влакчето, то е пълно, както виждате, с хора. Така, не спирам да заснемам видео, просто на море съм и не ми се снима кой знае колко, пред сега, понеже искам да го снимам и за това. Тук не забрах, че се продават и кънки, но не от тези са затворените, някакви кънки много грозни. Има още 4 души, докато дойде моя ред. Батко ми и гаджето му са тук. И така. Утре пак ще съм на плажа и повече няма да се снимам. Още колко дни. Сряда, неделя. Сряда, четвърта, петък, събота, неделя. Още 4 дни няма да снимам видеа и после очаквайте видео с ролери. Опа. Това е всичко от мен и от бънчето. Дигнете палче нагоре, ако ви харесва видеото. Това е Фапенчик и мен. Чао!